скъпи приятели на мини футбол, уважаеми зрители на Beyond the Action, време е за последния двубой от днешната програма на петия кръг в първа лига на МФ Варна. Виждате вече подреждащи се съставите на НФК Годзила и ФК Лудогорец Доброплодно. Отново рефери Краси Николов и Мишо Михайлов. Двата тима се поздравяват. Ще ви запознаят се съставите на двата отбора за Годзила с традиционните за тима жълто-черни екипи. Вратар Петко Петков и полеви състезатели Йордан Аспарухов, Борис Николов, Светомир Петков, Виктор Василев и Димитър Йолов. Съперника от Лудогорец с бяло-зелени фланелки и зелени гащета. Виждате, в момента се снимат пък за спомен традиционно при началото на всеки матч. Страж Християн Харалбиев и пред него Николай Димитров, Димитър Жеков, Валерий Дъскалов, Стоян Стоянов, Илиан Баев, Георги Панайотов, Мартин Димитров и Петър Радев. Жребия е безпечелен и Лудогорец Доброплодно избра врата, докато топката ще бъде за Годзила. Или сметка Годзила отстъпиха. Това на Лудогорец Доброплодно и Радев подаре на своя съперник за начало на последния двубой. Този атрактивен до момента като резултати. Пети кръг. Интригата в шампионата се върна с пълна сила след поражението на ЦСКА от Балерини. Резултат, който никой не очакваше, макар и двубоя да е със статут на супер дерби. Варненския мини футбол. Това спомена и менеджера на армейците Стадян Стоянов, че така да правят оспорвани матчове. Това е първа победа на Балерини от доста време срещу ЦСКА. Нормално ЦСКА е хегемона в варненския мини футбол. Победата на Дубава пък срещу Макарни Чочо ги върна здраво в битката за топ 3. Там именно на трето място се намират в момента Дубава. Тук не успя Радев да засече по най-добрия начин топката и владение отново за Годзила. А победата на Любимец 13 в първия сблъсък от този пети кръг означава, че Борислав Рангошев и компания ще бъдат еднолично начало на върха след петия кръг. За какво се борят двата тима в този матч? Годзила, небезизвестния в момента аутсайдер в този шампионат. Само загубия тук първа града за Лудогорец. Малък беше ъгъла. Светомир Петков сега подема контра и гол за Годзила. Като от нищото, злощастен рикошет в наказателното поле и Годзила открива резултата. Светомир Петков с много опасен шут, виждате отново, и стрелът, който срещна, стори ми се, тялото на Илиан Баев и 1-0 за Годзила. Петков още е в тази втора минута дава преднина за жълто-черните. И няма се случи голямата изненада, най-голямата изненада от началото на шампионата. И това Годзила не просто да вземе първа точка, но и първа победа също. И много силен тим на Лудогорец Доброплодно. Удар на Радев. Блокирана топка. Отново Радев овладява. Успя да вземе хълбото. Но с дружни усилия вратаря Петков и два бранители пред него се справиха с нападателя на Доброплодно. Тежа в полза на зелено-белите. Тук със сигурност сега ще търсят бързо изравняване, защото при евентуална преднина за Годзила на полувремето и предвид това, че припомням ви, Годзила има традиционните проблеми със събирането на състава. В случая имат събрал достатъчно души, за да започне. Но няма нито една резерва, отново близко мина топката до вратата. Отсъждането е аут. Петков имаше страхотен късмет в тази ситуация. До момента Годзила с 4 поражения от 4 мача, както
и споменах. Поражение с 2 на 3 от Воло в първия кръг, един много спорен матч, който дори Годзила водеше. Там обаче за първи път се прояви и проблема с липсата на резерви. И съответно, логично последвалото, а вече през втората част, пад в физическата форма. И както молата да не повлияе на Годзила. След това пицарите стигнаха до поражение с 1 на 4 от Макао. Това матч, който се държаха здраво до един определен момент. 3 на 8 срещу Пекарни Чочо. И един матч, за който съм сигурен, че много хора не биха искали да си спомнят. Най-вече главните действащи лица. Едно 0 на 11 срещу Балерини. Когато жълточерите започнаха с 4 души. По едно време от някъде се появи един пети. Но тези усилия на жълточерните тогава не стигнаха за нищо повече от едно. В случая почетно 0 на 11 от Балерини, тъй като матчът можеше да отиде и към 20 на 0. Решиха обаче да не излагат допълнително съперника си. Балерините, които днес отново получават адмирации за страхотна си игра срещу ЦСКА, довела до първо поражение от толкова много мачове за армейците, за шампионите. Григорец Доброплодно пък с 7 точки до момента в актива си. Страхотен старт за сезона за Николай Димитров и компания. Гръмко 5 на 1 срещу Пекарни Чочо. Тук не успя да си спре топката Виктор Василев и Харламбиев излезе, за да лови своевременно. Гръмко 5 на 1 срещу Пекарин Чочо, започна Лудогорец. Последено драматично 2 на 1 срещу Балерини, когато успехът бе изкован. Егов удар, Тукбаев, много лошо, върна топката към Харламбиев. Ето просто е доизчистил Егов удар. Димитър Йоло ще изпълни корнера. Втора Градава се опитя да подаде към Борис Николов. Успешно. Петър Радев сега подема контратака. Вижда свободния абсолютно. Николай Димитров. Добре обаче протегна дясната си ръка. Петков. Изчисти. Йоло сега към Светомир Петков. И спасяване на Харламбиев. Ще се да окоръжи малко своите съотборници. Факт е обаче, че по-чисти положения до момента се взе отбора на Годзила, изненадващо или не. Ново изстрел на най-опасния за Годзила от началото на този матч. И голмайстор единствено момента Цветомир Петков. Николай Димитров към Баев. Изиграва към Мартин Димитров. Ще има отново изстрел. Димитър Йолов не намери очертанията. Вратата на Харламбиев. Владява панелото в центъра. Бори се обаче издрал там Петков. Все пак панелото в отне. Устрел, страхотно спасяване на Петков. Шутът на Ники Димитров не намираше очертанията. Вратата на Петков, въпреки това стражът положира, предпазвайки долния си десен ъгъл. Не успява да предотврати нещо по-опасно. Странично подаване в полза на Годзила. Съединяват се в атака. Двама вече, трима състезатели. Центрира се казателното. Петър Раев изчиства. То си е отдана с първо сега. Връща назад към Цветомир Петков. Един оборство седата на терена. Все пак жълточерните овладяха. И от Петков ще започне нова атака. Зад има на Годзила. Добър пробив на Димитров отляво. Оцелено нарушение от главния рефер Мишо Михайлов, който сега реагира и на словесните излияния от страна на единствения голмайстор до момента Цветомир Петков. И получаваме първия жълт картон в този матч. Съответно и добра ситуация
от свободен удар. В полза на Лудогорец Доброплодно, именно Петър Радев си е заложил кълбото. Двама души са застанали като стена пред Петко Петков, който допълнително дава указания на своите бранители. Към Димитров и това е гол 1-1. Паритетът е възстановен в този мач. Николай Димитров реализира и равенството е факт. 1-1 върнаха се Лудогорец Доброплодно в тази 9-та минута. Бързо, сравнително бързо се върнаха зелено-белите в този матч. Колкото от нищо смело мога да потвърдя, че двубоят е абсолютно равностоен до момента. Само че нервите в Мана Годзила започнаха да се изострят. Добро спасяване на Харламбиев при тази ситуация. Петков сега губи обаче двубоя с Даскалов. Петков все пак успя да си отнеме топката. И достигна разстояние обаче на Йордан Спърху да достигне до кълбото и странично подаване в полза. Много догоре с Доброплодно. Петър Радев търси Даскалов. Още назад Илиян Баев. Намери макар и малко случайно панелото в опит за контратака за Годзила и нарушение на Николай Димитров малко пред наказателното поле. Също откъсващия се Димитър Йолов. Жълт картон за Николай Димитров. През миналия сезон два тима се срещнаха един път в рамките на редовния сезон на елитната първа лига. Двобой, който завърши при 3-2 за Годзила. Или пък няма този резултат да се повтори днес. Удар на Петков. Аут. През вчерашния ден неделя се изигра четвъртия кръг на втора лига. Знаете, шампионатът, който ще излъчи новия член на първа лига в следващата кампания. Ето ги е резултатите на кратко. Интер Старс абсолют 3-1. Хищници Грей Гус 5-7. Владислав Солнием 2-3. Ботев 18. Също Пулс 1-3. И Албион срещу TNT 1-1. Така след 4 кръга в класирането еднолично и само с победи води Грей Гулс с 12 точки. Пред Пулс и TNT с 10 и Солнием с 7 пункта. Интересен е шампионатът и във втора лига. Ние се връщаме към събитията на терена. Последният двубой от първа лига, този пети кръг. Годзила отново неприятен рикошет в Баев, този път Харламбиев не помръдна и на време успя да посрещне топката. Баев към Панайотов, към Даскалов, разбира се. Димитров, опасен шут, Петков спасява. Е слабата защита до момента в шампионата, тази на Годзила, 26 гола. Допуснати в 4 мача. Тук се опита Ники Димитров самостоятелно да пробие отляво по фланга. И отново се връщам към любимия ми анализ в мачове на Годзила. Този тим най-вероятно ще издъхне отново физически през второто полувреме. Трябва да поработят малко върху своята организация жълто-черните, за да постигат, разбира се, и по-добри спортно-технически резултати. Липсата на резерви, особено срещу здрави съперници. Повярвайте ми, всеки един е такъв в първа лига. Сами се убеждавате. Води до изоставане към резултати. И така Годзила, ако продължава същия дух, ще бъде и сигурен член на втора лига до година. Контратака сега за Лудогорец, за Скалов. Иде да прехвърли там вратаря Петков.
Оттегна обаче лявата си ръка своевременно. Петко Петков и се намеси. Шанс пред гола. Георги Панайотов. Петко Петков не бърза с изпълнението. Оглежда се за най-добрите варианти. Откъм са отборници в предни позиции. Бай се намесва във въздуха. Тихомир Петков скача атрактивно срещу Валери Даскалов. Спечела си странично подаване. Не беше доволен обаче от изпълнението Мишо Михайлов. И странично подаване за Лудогорец. Включва се в игра Стоян Стоянов междувременно. Не ще го намери Даскалов. Не, контратака за Годзила. Петков. Отново той получава спасяване на Харалъмбиев. Повтегна дясната си ръка. Вратаря. Контра сега за Доброплодно. Тук се опита Стоян Стоянов. И да насочи топката между краката на Петко Петков. Справи се обаче голкипера. Играме в задни позиции за Доброплодно. Нова атака за зелено-белите. Илиан Баев. Тук сега Харалъмбиев чисти. Нацелвайки една от лампите. Това означава странично подаване в полза. Жълточерните от Годзила. Резултатът продължава да бъде 1-1. Сега с звучно аз успя да улови Харалъмбиев и да даде началото на контратака. Приключва обаче преждевременно след общо докосване на Георги Панайотов. Припомня ви, още във втората минута Цветомир Петков изненада. За 1-0. Полза на Годзила. Кристиян Харалъмбиев, разбира се, затова допринесе и неприятния рикошет в тялото на Илиан Баев, който заблуди Харалъмбиев. На деветата обаче Ники Димитров с попадение извън границата на наказателното поле донесе и настоящо равенство. Това 4 минути до края на първата част. Удар на Баев. Срещна тялото на защитата. Годзила. Сега се до странично подаване. Стоимир Петков. Към Йолов. Йолов гардира. Пъсков успява да се сбори с него и подема контратака. Стоянов сега се озвел само в дясно. И Стоянов ще стреля. Вижда Панайотов. Панайотов успява обаче. Единствено и само да намери кръка на Борис Николов, който го пресрещна. Все пак след изпълнението на тъч, отново до Горец с владение. Лошо обаче във въздуха от игра Валери Даскалов. Един от обичайно активните състезатели. Много до Горец, Доброплодно. Припомням ви отново предвид изненаваща загуба тук. Какво ще направят Годзила? Невероятен пропуск на Димитър Йолов. На точното място бе застанал там бранител. Много догоре с Доброплодно. За да спаси мрежата на Харалъмбиев от изненада втори гол. Петков отново. Валери Даскалов разиграва с Баев. Отново опасно разиграване в наказателното поле. Очевидно Харалъмбиев не реагира по най-добрия начин на тях. Да, той изчиства топката, но винаги го прави с допълнителна емоция. Прямо се ядосва на своята защита, че се създава ненужни опасности в неговото свещено наказателно поле. Да, такова е то за всеки един вратар. Стомир Петков сега напред. Намери главата на Викор Василев. Нямаше обаче подкрепа в наказателното поле. Василев сега. Лош шут на Борис Николов. Откъм сила, но не откъм точност. След отиграване на защитник. Откосна се определено топката в тялото на бранител в зелено-бял лъгов удар за Годзила. Само седмицата Виктор Василев наказателно поле присъединят. Сега Йолов, именно неговия крак, посрещна топката. Контратака за Лудогорец. Валери Даскалов. Валери Мартин Димитров, който бе сам в центъра. Илиан Баев с опит за остро подаване към девнещия Стоян Стоянов. Йолов сега се опитва да пробие през Николай Димитров. Димитров намира в центъра Мартин Димитров. Той разиграва към Димитър Джеков.
Чеков към Николай Димитров. Стигна единствения гол за Доброплодно. Тук обаче загуби топката Димитър Чеков. Цветомир Петков пробива! И какво случи? Това е греда! Как можеха да победят при тази опасна контратака? Сбърка Жеков. Петков хубаво излязъл. А, има странично подаване за Лудогорец. Беше върната сериозно играта назад. Въпреки това Николай Димитров се е правил в предни позиции. Стоян Стоянов. Визива подновяват със Свинчо подаване. Подаде Аспарухов към Цветомир Петков. Загуби обаче Димитър Йолов. Възможността да организира по-сериозна атака. Загудзила. Преки това отново жълточерните. От предни позиции. Стоянов прекъсва обаче стремежите им. Стоянов. Свободен Даскалов. Ще да намери Мартин Димитров. Организира Йолов контратака. Стоянов го гардира по най-добрия начин. Чисти Харламбиев в предни позиции. Даскалов бе отнесен във въздуха. И бе отсъдено нарушение. Също осмицата. Добре, Доброплодно застава за топката Димитър Жеков. Там е и Николай Димитров. От двамата ще стреля с една от двама души. Димитров се засилва. Много опасен шут. Не е срещнал обаче тялото на някой от стената. И Петко Петков ще изпълнява аута. За последния съдийски сигнал за първото полувреме след 20 минути игра. ФК Годзила и ФК Лудогорец Доброплодно се оттеглят при равенство един на един, след като Цветомир Петков откри във втората минута за жълточерните. Николай Димитров в деветата възстанови равенството. Така след кратка почивка ще се върнем за вторите 20 минути на този матч. И на последните 20 минути в днешната програма на петия кръг в елитната първа лига на НФЛ Варна. Лудогорец Доброплодно и ФК Годзила. Първа сериозна опасност и ФК Годзила са се захапали здраво и след първото полувреме играят при резултат 1 на 1. Съставите на двата отбора Годзила, които отново са с по-малък числен състав от обикновено. На вратата Петко Петков и полеви състезатели Йордан Аспарухов, Борис Николов, Цветомир Петков, Витор Василев и Димитър Йолов. Тук именно Петко Петков сега предотврати. Много опасно. Цветомир Петков се измъква и топката за малко да навести неговата мрежа. Много стабилно отиграване на Илиян Байлов защита и Жеков сега подновява. Бързат Лудогорец. Тук беше много тежко. Излезе на Йолов също Мартин Димитров. Взел отгоре за Доброплодно вратар Християн Харламбиев и полеви състезатели Николай Димитров, Димитър Жеков, Валери Даскалов, Стоян Стоянов, Илиян Баев
Георги Панайотов, Мартин Димитров и Петър Радев. Николай Димитров сега е на тревата. Сега с някакви болки. А обаче, нужда от допълнителна лекарска помощ. Седмицата на бяло-зелените. С съдийска топка ще бъде подновена играта. Спортменско отиграване от страна Борис Николов. Довежда дуалът в полза на Лудогорец. Еки Димитров към Мартин Димитров. Намерен е в дясно Димитър Жеков. Отново Ники Димитров. Ще успее Гудзила да печели първата си точка. Петко Петков допринася много за тази идея за поредното си спасяване. Дали Гудзила ще достигне до първата си точка леко сензационно, а дали пък още по-сензационно жълточерените няма достигнат до дебютен успех в новия шампионат. Петър Радев се размина с топката, много намесена на Петков. След изстрела Николай Димитров, отново Димитров стреля. Остаят рикошет в кръка на Борис Николов. Тъгов удар в полза на Лудогорец Доброплодно. Първоначален натиск през втората част. За зелено белите. Жеков сега с красив шут. Много премина. Около 2 метра покрай дясната града. А Петков, който ще подновява от аут. Бърза си изпълнението. Петков успя да намери в центъра, оставения самия покрит Виктор Василев. При същото обаче от двама състезатели. Спечелиха си странично подаване. Жълточерните. Скоро фаул. Борис Николов напред. Не се стигна нищо по-опасно за вратата на Харалампиев. Той поднови към Жеков. Предлага постепенно Жеков, подаде към Мартин Димитров. Като обаче се затвори, спечели се пак Агов удар за своя тим. И Димитров! Беше се измъкнал Петър Радев. Успя обаче да се възползва по най-добрия начин от полученото подаване и е намерил очертанията на вратата на Петков. Тук Цветомир Петков пък се измъква. Ники Димитров изчисти и Агов удар. Агов удар в полза на Годзила. Това е изпълнението на Аговия удар. Съдята Краси Николов отдалечи малко. Мига ще се наблизо Николай Димитров. Сега ще изпълни последвалия тъч. Жеков сваля с наказателното поле, но Борис Николов със стабилна намеса. Гардира Илиан Баев. Хубаво изпълнение на Баев. Подава в центъра. Това е Мартин Димитров. Не се получи първоначалната му идея за изстрел. Разиграва към Николай Димитров. Мартин Димитров отново стреля. Покрай дясната града. Удари се в задната сглобка. Е положена мрежата. Сега Илиан Баев пробива и това е сериозен пропуск. Много сериозен пропуск пред вратата на Петко Петков. Има го фудър обаче в крайна сметка за Лудогорец. Мартин Димитров ще връща назад. Какво ще получи там? Баев и Петков се сборни за топката. Има нарушение обаче извършено. Също вратаря на жълточерните. Очевидно е играно не според правилата. Спрямо вратаря. Петков отново топка във владение от горе за Доброплодно. Лечи си. Това физическо преимущество. Първи, че имат и трима резерви. Доброплодно. И нито една загодзила това физическо преимущество. Стомир Петков, автора на единственото попадение за ФК Годзила, ще изпълни свободния удар. Двойно подаване с Димитър Йолов. Петков се опита да стреля опасно. Борис Николов разиграва. Беше блокиран от Петър Радев. Хубаво извеждане към Мартин Димитров. Се получи идеята, която имаше, да изведе отново Радев с интересно подаване. Василев. Още към Петков. Той успя да залъже Петър Радев. Цветомир Петков. Спяха да бъдат изтегани малко. Състезателите на Лудогорец. Николай Димитров с пълната си стабилна изява.
Левия факт. Тук Мартин Димитров се измъква, ще успее ли да намери вратата. Добра намеса в защита. Йордан Аспарухов се изправи с тяло. Също Николай Димитров. Има някакви претенции от Ники Димитров за това дали е играл чисто в тази ситуация. И може би не бе срещна топката с ръка. Това е много красив гол на Димитър Жеков, с който прави резултат 2 на 1. Ето го и пълния обрат. Зият има на Лудогорец в тази 27 минута. Беше намерен от ъгъл удар. Сам непокрит пред наказателното поле. С точен премерен шут. Намери долния ляв ъгъл на вратата на Петко Петков. И така Лудогорец доброплодно вече води с 2 на 1 срещу Годзила. Тук сега се опитаха бързо Годзилите, дали ще отговорят все пак. Малко късмет не достигна, разбира се и точност на Виктор Василев, за да изравни по възможно най-бързия начин. Харламбиев остана на място си. Бе безпомощен при създалата се ситуация. Има сега той изнася напред колегата му на отсрещната врата, Петко Петков, който ще търси очевидно с дълго подаване по въздух. Напротив, отказа се от тази идея, разигра с Парухов, който се намираше наблизо. Виктор Василев подновява към Йолов. Зарад Борис Николов, Светомир Петков с дълъг пас на празно към Димитър Йолов. Хръвамбия. С Валерий Гасков блокира се с ръце топката Петър Радев, призна си за нарушението. Йолов. Чениха се тъч, макар и малко случайно Годзила. Петро Василев, разиграване с Цитомир Петков. Василев. Петков тук бе пресрещнат от Панайотов и хубаво излизане Харламбиев. Разигра бързо по земя с Валерий Даскалов. Петър Радев ще завърши самостоятелно. Даскалов бе изведен и с коляно. Седнаме си на време Петко Петков. Останал беше в близкия ляв ъгъл. Радев сега отново беше блокиран от Аспарухов. Николай Димитров подновява към Панайотов. Високо беше изстрелан на Георги Панайотов. Много амбициозно стрелято от центъра на терена. Но колкото амбициозно беше неговото решение, толкова далече беше от целта. Йолов. Светомир Петков. Далече мина този шут в аут. Храмбиев подновява. Николай Димитров. Има свой свободен съотборник в центъра. Петър Радев не успя да си спре кълбото, обаче Радев. И нов опит за атака от страна на жълточерните от Годзила. Получи топката капитана Йолов. Добре извед Светомир Петков, дали ще завърша тази ситуация. Добре, седна и там Харламбиев. Контратака сега, 3-2. Петър Радев сега подава остро, точил на крака на Стоян Стоянов и резултатът вече е 3-1. Много добра асистенция на Петър Радев. Подаване, което изглеждаше като удар. Право на крака, буквално залепна топката на десния крак на Стоян Стоянов и страхотно попадение за състезателя с номер 21. 3-1. Обрата става все по-впечатляващ. Напрежението в Годзила расте. Видяхте сериозната възможност, която изпуснаха жълточерните пред вратата на Харламбиев, която доведе и до контратаката 3-2. За Лудогорец завършена от Стоян Стоянов за 3-1. Който сега чисти напред. Василев към Цитомир Петков. Призна си за игра с ръка. Добро проявление на фейерплей от страна Цветомир Петков, който определено е най-активния за Годзила в този матч. Но неговите усилия не биват подпомагани по най-добрия начин от неговите съотборници, най-вече през второто полувреме. Валерий Даскалов сега от тъч.
Лена Стоянов. Двойно разиграване между двамата. Добре, сега Георги Панайотов, това е неговия шут. Намери тялото на Йордан Аспарухов. И Ягов удар. В полза на зелено-белите. Стоян Стоянов. Центриране. Право на главата на Радев. Дъсков обаче не успя да владее. Аспарухов сега ще организира контратака. Замута се малко с топката. Върна на вратаря Петков. Ще се Борис Николов да изведе свой съотборник. Стоянов обаче. И добро подане към Радев. Стабилно дърбира топката Радев. Сега двама души пресрещаха Димитър Йолов и бе извършено нарушение. Добра възможност за жълточерните да стрелят директно по посока на вратата Харламбиев по повече от 7 минути до края на тази среща. Първата точка в шампионата на Първа лига продължава да бъде мираж за Годзила и въпреки сравнителното добро представяне през първото полувреме. Годзила през втората част разочарова. Ето за това физическо отпадане говорих, за проблема с липсата на резерви. Така пък бе извършена сега. И първите двама голмайстори за Лудогорец се смениха един друг. Ники Димитров напусна. Негово място се появи Димитър Жеков, който сега отнема сполучливо. А сега с Панайотов. Той се измъкна между двама. Валери Десков ще организира в контратака. Разиграва с Петър Радев. Радев се освобождава в центъра. Стреля директно. Много малко не достигна на Радев. Да се разпише и той в тази среща. Много се освободи в центъра на терена на деветката. Много догоре доброплодно. Страхотен късмет имаше Петко Петков в тази ситуация. Панайотов с хубаво отиграване във въздуха. Жеков гардира пък своя директен съперник Виктор Василев. Петър Радев отново се опита да се сблъска. Стоян Петков от него обаче пробива. Премина между трима. Жеков се изправи с напълистата двойка. На Годзила Радев се опита да стреля директно. Спечели си все пак тъч. Предвид очертаващата се победа. Добре за Оброплодно. Много хубав удар на Димитър Жеков. Пробва в очава покрай десния страничен стълб на вратата на Петко Петков. Предвид очертаващата се победа. Добре за Оброплодно ще събере 10 точки. И ще продължи да бъде близо до големите лидери в шампионата. Светомир Петков. Назад към Василев. Защото се захрят по Василев. Украдев пресира Петко Петков. Това се обаче на Георги Панайотов. Дъсков опита директно да стреля. Много лошо отиграване. Борис Николов в предни позиции. Изцедени се вече на максимум усилията. Отбора на Годзила. Тогава ще продължи съставът на жълточерните с този, меко казвам, непрофесионален подход към срещите. Наистина не е сериозно да пристигаш за такива сериозни сблъсъци с едва 6 полеви състезатели. Да ни говорим за предишния сблъсък, за който се сещам с голяма неохота. Също балерини. Това крушение с 0 на 11. Когато припомня ви, Годзила започнаха с 4 души. По-добре се присъедини 5 състезател, но това не бе достатъчно за нищо повече от 0 на 11. Сега със сигурност, ако искат да спечелят точка 2, 3, 4 в този шампионат, Годзила трябва да помислят какво да подобрят, като започват от това да бъдат повече от 6 души на матч. Смир Петков сега опитва се отново на единия състезател.
в тази среща за Годзила. Близо 3 минути и половина до края на редовното време. И поредната мъка за Годзила ще приключи този тим в следващия кръг. Среща и поредното си супер предизвикателство за този сезон. Настоящия лидер, непобеден до момента, в лицето на абсолютния водач, любимец 13. Я съм сигурен, че любимец 13, укрилен от поредния си успех, ще търси задължителна победа срещу аутсайдер в интересен сблъсък, първи срещу последен. Може би това е добър момент да ви запозная с програмата за следващия шести кръг в първа лига МВФЛ Варна. Ще се проведе по традиция в понеделник, 12 ноември. В 19 часа ще започнем живо, разбира се, с двубоя между пекарни Чочо и Волов. След това от 19.50 Сот Диаси Макао ще премерят сили. 20.30 още едно страхотно дерби между Балерини и Дубала, когато има в добра форма и традиционни претенденти за призовите места. 21.40 Лудогорец Доброплодно срещу ЦСКА, още един здрав сблъсък. Ще бъде интересно за всички зрители, които за първи път наблюдават мини-футбола в морската ни столица Лудогорец. Доброплодно беше единственият тим, който нанесе загуба на ЦСКА в различните варенски шампионати през миналия сезон. Това се случи в Мишо Спорт Къп на четвърт финал. Победа с 2-1 за Лудогорец Доброплодно. И разбира се, споменатия вече от мен двубой с начален час 22.20. Когато любимец 13 ще се изправи срещу НФК Годзила. Малко повече от минута. Много фудър в полза на Лудогорец Доброплодно. Мартин Димитров дига топката. Красива задна ножица. Опинта от страна Стоян Стоянов. Да вкара това и гол Цветомир Петков върна. Върна буквално в началото на тази последна минута Годзила. Дали Годзила няма да даде голямата изненада и да открадне точка на Лудогорец? Ще се хвърли вабанк Годзила. Точно това и правят всички зрители. Жълточерите дръгват предни позиции. Сега Спърхов успява да поеме топката. Пресиране от Панайотов. Петков ще чисти в предни позиции. Жеков изчиства. О, какви интересни последни секунди, като от нищото. Цветомир Петков отново. Притиснат от Баев. Сега Петков да извади топката. Когато напусна терена. А тук хубаво спасяване на Харалампиев. Топката летеше в близост до дясната му врата. Не съм сигурен, че беше в очертанията на вратата. И това Агов удар. Жълт картон получава сега Димитър Жеков. Чиства Георги Панайотов топката. Продължава опасността пред вратата на Християн Харалампиев. Петко Петков е излязъл напред. И сега губи топката. Тъч в полза на Лудогорец Доброплодно. Има някакъв спор вратарят. Трябва обаче да се върне към вратата си. Лудогорец Доброплодно, който държи своята победа на косъм. Видяхте опасните ситуации буквално в последните секунди. Вратата Харалампиев, но намесите на вратаря със светло-зелен екип задържаха Доброплодно в матча. Изтъл сега на Жеков. А това е последният съдийски сигнал за този последен матч от програмата в петия кръг на елитната първа лига в МФЛ Варна, в който Лудогорец Доброплодно надделя срещу тима на Годзила с 3 на 2. Цветомир Петков открива втората минута. В девета Николай Димитров възстанови равенството. Така завърши първото половеме. През втората част Димитър Жеков направи пълния обрат за зелено-белите
Стоян Стоянов направи 3-1 на празна врата. Буквално минута преди края. Цветомир Петков намали изоставането на жълто-черните, но въпреки отчаяните усилия на пицарите не се стигна до нещо повече. Разбира се, по традиция, след малко, след броени секунди, ще чуем и нашия репортер на терен Николай Сурдов с отзивите от главните действащи лица от съставите на Лудогорец, Доброплодно и НФК Годзила. Тук сме с плеймейкъра на МФК Годзила Димитър Йолов. Господин Йолов, хубав матч се получи. Имаше възможност и вие да победите, другият отбор да победи, равен. До последно имаше интрига. Ами да, като цяло добър матч се получи. Имахме доста положения и заради това се получи такъв резултат. Момчета имаха и смени, ние всеки матч явно не може да се съберем. Предполагам, че за другия матч вече ще съберем сили и ще представим най-накрая по-добре. Точно по тази причина добре започнахте матча, но явно липсата на смени ви повлиява така в края на матча. Ами абсолютно да. Това се получава тук от 2-3 матча назад. Надявам се съберем колектива в следващия матч и да покажем на какво сме. Следващия матч е доста тежък с първенеца Любимец 13. Ами там ще играем освободено. Успех, желая всичко най-добро. Много. Тук сме с опората на МФК Лудогорец, Доброплодно, Николай Димитров. Господин Димитров, не толкова лек матч. Не започнахте добре, поведоха ви с ваш гол 1-1. След това пълна обръщачка, в края дори се получи така, че можеш и равен да издрапат отбора на Годзила. Какво ще кажете? Определено тежък матч. Учуден съм, че те момчета са на последно място, тъй като показаха доста добър футбол, само от към желание го докарват още малко футболисти и мисля, че могат са по-напред в класирането. Относно нашия отбор, на нас винаги не било по-лесно, ако сме оправени до стената и не сама да обръщаме матча, отколкото ние да поведем и да говорим. Така че логично да започнем по-отпуснати, след това влизаме в матча. След като печелим, мисля, че се гледат позитивните неща. Не търсим виновни. Ако загубиш, тогава вече идва се търси как грешките. Следващия матч също въобще не е лек с ЦСКА играете. Познат съперник, определено фаворит, но миналата година бяхме единствения отбор, който им нанесе загуба в турнира Мишо Къп, така че имаме футболисти, ще дадем всичко от себе си, ако успеем да спечелим, ако не, ще видим. Първенството е дълго. Успех, живея, всичко най-добро. Благодаря. Благодаря. Уважаеми зрители на BOB Action, виждате отново избрани моменти от последния двубой от програмата на този пети кръг в елитната първа лига на МФЛ Варна. След седмица, точно на 12 ноември, понеделник, ще бъдем заедно и с шестия кръг на този шампионат. Припомням ви отново, начален час, 19 часа, на живо само единствено в ефира на BOB Action. От мен, Илиан Койчев и целият екип с пожелание за приятна вечер. Останете с програмата на BOB Action.